Карма. Там. После ми звъня и ми каза, че има кауза пусната за неговите зъби. Казах му, Да. добре, окей, радвам се, всичко е чудесно. След това ми писа, ще ти пратя сметката на Татяна, Револют, за да изпратиш там, ако искаш, пари. Казах му, добре, не съм пращал до сега никога на Револют, имам такава карта, имам такава онлайн дори карта, нали, такова в приложението. Ако ми кажеш към как да я намеря, ще е добре. С скриншот снимки ми пращаше къде трябва да влезна, за да намеря въпросната Татяна. Намерих въпросната Татяна и той ми каза, добре, пусни някакви пари, за да видим дали ще се изпратят. Към Алба би трябвало да се изпратят, викам тия пари. Не знам, защо трябва да пускам в момента пари, нещо не ми се връзват неща. Той вика, добре, за каузата няма ли да помогнеш? Викам, да, ще ти помогна за каузата. Но в момента ти казах, аз съм в България, прибирам се за... Знаеш, Габи, за какво се прибирам, имам зими, които купувам, с това се занимавам в България от години. В момента не мога да ти пусна на тебе каквито и да е пари. Аз се прибирам да играя търгови. В смисъл само това му казах. Никакви подробности не съм изпадала, колко пари разполагам, въобще с какво се занимавам, кой знае какво и така нататък. От този момент нещата рязко се промениха. И това е благодарение на първо на Габи, на нейните предупреждения още в самото начало, да внимавам с Алба, оттам започна да ми щраква на мене кружката. Пуснах му 100 евро, при положение писах на Револют, има такава опция, сигурно вие знаете. Аз се научих тогава, че мога да пишеш и съобщение. Помолих Татяна, ако може да остана анонимна, тъй като аз не съм човек, който иска да бъде известен в TikTok или въобще някъде, където и да е било. Татяна ми отговори, няма проблеми, ще пиша на Алба. Направих скриншот снимка, пратих в месенджера на Алба и му написах и на него. Не искам да ми се споменава нито никнейма на TikTok, нито истинското ми име, че аз въобще съм се включвала и така нататък. Няма проблем, всичко беше точно. Мина са известно време, получих лоши новини от моя първороден баща, смисъл първия ми баща, който сме. Той си е в България. Оттам отидах да се занимавам с глупостите, за които Габи страшно много ми помогна с информация от България, защото аз рядко се прибирам в БГ. Не знам, в смисъл, оттам се започна, минава се да кажем 1-2 седмици от период, трябва да се погледна точно месенджера, но тя и Габи има цялата информация по принцип. Оттам се започна, какво се случва, добре ли си, свърши ли си работата, нещо ми се губиш с лайфовите, пак та няма, викам Алба, ще ти го кажа директно. И имам семейни проблеми. Баща ми не е добре. Беше 7 дена приет в спешно отделение в Ямбол, аз съм от Ямбол. Клиничната пътека, както казва Габи, е 7 дена. След това те изписват. Болен, здрав, ти си навънка. Аз не като се бях в България за една причина, прибирайки се за една причина, аз научавам втора причина, която е лоша новина за моя баща. По принцип, лошите неща се случват доста бързо и да, това го научих на тая възраст. Викам, Алба, аз не знам кой път да хвана. Сама съм в България, майка ми е в Англия. Аз не знам, на погребение ли трябва да се готвя или трябва да търся някаква помощ за баща ми. В смисъл, буквално не знаех кой път да хвана. Не знаех дали е било правилно те да го изпишат толкова рано, защото за мен е рано, човек, който не е добре да бъде изписан, но явно това са законите в България, както е, няма значение. И го помолях най-сърдечно, спре да ми пише, да ме занимава, защото имам си проблеми и нямам време за него. Всичко беше точно. Минаха са няколко пак, седмица да кажем, айде да не е няколко дни. И Алба ми пише, знам, че имаш някакви проблеми, твои семейни, но ако може да ми изпрачи 100 евро, защото пътувам за Пловдив и закъсах с колата и ако не ми изпратиш пари, аз ще трябва да си заложа телефона. Една седмица по-късно, след тази случка, той е на битка с Габито. Аз вече го блокирах. В смисъл, аз го блокирах деня, в който звънах на Габито и я попитах за тази практика в България в болниците, да ми даде още няколко съвета за моя проблем.
През това време вече аз бях получила съобщението на Алба за въпросното му закъсване за Пловдив и за тия 100 евро и така нататък. По време на разговора ми с Габи. При което се ядосах, само му отговорих накратко с 2-3 изречения. Казах на Габи, аз повече не искам да се занимавам с този човек и директно си го блокирах от всяка. Една седмица, да кажем, след това, когато те бяха двамата на битка, Алба казва: аз си писах, че имам нужда от 100 евро, за да я подсетя, че тя трябва да ми изпрати пари за каузата. Каузата, която е имат още време, месец, след два, не знам, смисъл, не мога да ги броя точно. Едва ли не, аз съм длъжна да му пращам пари. И то какви пари? Алба какъв ме е по принцип на мене? Да, факт е. Казах от началото, Алба, пускам ти 100 само за да знаеш, че аз съм чула за каузата и нямам проблем, тъй като каузата той е направил 1 месец, ходи до Турция, върна се, останаха му 2 месеца. Като се оправя нещата, няма никакъв проблем. Ще пиша Алба на месенджера, кажи ми колко пари ти оставят, за да си допълниш каузата от 5 и не знам колко бяха, ще ти пусна парите, няма никакъв проблем. Но ние така и не стигнахме до там. Така и не стигнахме. Защото Алба избърза. Кажи случая сега. Тези разговори. Да, какво е говорила за Глория и за Тати? Да, чувам. Добре. Да. По време на тези разговори, преди да съобщя, че с баща ми не е окей нещата и че аз няма да ме види той скоро в TikTok, защото още преди самата му кауза въобще да започне, служи го още 1 месец, аз не бях влизала в TikTok. По време на каузата той ми праща 2 гласови съобщения от нищото в месенджер. Снощи се изпокарах заради тебе с един мой гифтер. Обади ми се, когато можеш, за да ти обясня за какво иди реч. Виждам съобщението и след 15 минути му звъня по месенджер. Да, беше моя грешката, че не направих запис. Но пък думички, които той ми каза, аз няма откъде да ги знам, тъй като аз не контактувам нито с Татяна, нито с въпросната Глория. Де факто аз с никой не контактувам. Алба ми казва така. Снощи бяхме се събрали с Глория и Тати. И Тати казала, че аз, щом съм имала пари, един вид 1000 евро, мога да хвърля за гифтови, за да се изявявам, да бъда популярна в TikTok. Как съм можела да преведа само 100 евро? И едва ли не Татито са била опитвала да скарат Алба с мен. После съобщава, че Глория била по същия начин, в смисъл била подкрепила Татито в тези думи и той бил се скарал с тях, защото те са искали да направят интрига между мене и Алба. Тогава му казах: Алба, аз коя съм в TikTok, че нещо не ми е ясно. В смисъл, нито съм топ гифтирка, нито съм някоя известна. Нещо, викам, не ми се връзват нещата. А ако на вас нещо ви пречи и не ви харесва тия 100 евро, което аз съм получила, защото аз исках да остана анонимна, но така и не останах анонимна, върнете ми ги. Няма проблем, аз си купя памперси на баща ми или ще ги дам на някой на път, който гладува. Нямам никакъв проблем с това нещо. Щом не ви харесват тия 100 евро. Окей? Другото, което каза също за въпросната Глория. Ще ме извинявате, ако бъркам имена. Да, не бъркам. Той не е искал да пуска тази кауза, но Глория го накарала да я пусне. И въпреки това, Глория нямаше право да коментира това нещо с Татяна въпросната вечер, че ти си дал каузата, защото самата Глория ми пусна Прекъсваш. за кауза. Прекъсваш. Чукото отгоре аз съм се хванал на хорото и това нещо го е коментирал с Татяна, че Татяна била казала на Алба, аз съм се хванал си се на хорото, Алба ще го изиграеш до края. А Алба е казал, да, така е. Но едва ли не Глория била се възползвала над негов гръб. Тя си направила пиар на негов гръб, а той нищо не печели от цялата работа, освен ни зъби и от депресията, евентуално, която е хванал.
А за татите Аз не кой? знам какво да кажа повече. Значи, Не става човек. Тати била коменди. Виж какво ме прави. Трябва толкова пари, а в същото време да прави било нормално. Аз съм търсила популярност и някакви още такива неща. В смисъл, човек, който си... Дори да е вярно това нещо. Човек, който си... Значи нещо куца тук, нали сещаш? Мен говори за тези хора по този начин или пък